Здравейте, аз съм Генка Бенатова, а вие сте с DPTV. На фона на новия скок в цените на горивата, бившият служебен премиер Гълъб Донев, след съгласуване с Росен Христов, предложи на сегашния кабинет нова формула за енергийна ефективност по темата Болташ. В момента държавата плаща близо 1 000 000 лева на ден за капацитет, който почти не използва. Според предложението, ако България удвои количествата газ, които и без това не получава, цената на единица на използван капацитет ще падне чувствително. Така сумата може да достигне около 1 600 000 лева дневно, но поне загубата ще изглежда по-изгодна на хартия. След като в публичното пространство се появиха данни за български магистрати, пресичали границата, в компанията на Петю Петров Еврото последваха и първите институционални разяснения. Списъкът на пътуващите с стоги е дълъг, но ние няма да се спираме на имената, а на благородната цел на тези пътувания. От институциите уточниха, че докато са консумирали прочутата сръбска скара, нашите представители всъщност са обменяли ценен професионален опит със свои колеги от Сърбия. Така срещите около наденицата на еврото се оказват високопрофилни работни командировки. Възхитително е това държавническо себеотрицание. Да пътуваш стотици километри в споделен автомобил с издирвани лица, само и само да не прекъсваш международния обмен на кадри. И следващата новина. Жител на София реши да подаде документи за държавната компенсация от 20 евро за поскъпването на горивата, като използва личния си автомобил. След няколко посещения между НАП, НОИ и КАТ, той е изразходвал гориво за 27 евро и 10 евро за синя зона. Случаят се разглежда като поредно доказателство, че в България дори помощта понякога излиза по-скъпо. И към последната ни новина за днес. След като последните 2 месеца се оказаха особено тежки за българския потребител, в Министерството на енергетиката е била обсъдена нова схема за разплащане на битовите сметки. Според идеята, всяка сметка на домакинство над 150 евро ще може да се плаща не само с пари, но и чрез позабравената схема за размяна на стоки. По предварителния ценоразпис, една кокошка се приравнява на 20 кВт-часа за по-заможните потребители, които разполагат с едър рогат добитък, се предвижда възможност кравата да бъде предадена директно в енергийното дружество. Там служител на фирмата ще я дои ежедневно, а стойността на добитото мляко ще се приспада от месечната сметка за ток. Така държавата за пореден път показа, че мисли за хората, като им дава възможност да избират. От Министерството увериха, че мярката е временна и ще действа поне докато в дворовете има какво да се фактурира. Това бяха новините на DPTV. Ние само ги съобщаваме. Вие вече си плащате за тях. Лека вечер!